съм Емилиан Стойнов от Фонд за дивата флора и фауна. Ще се опитам заедно с моите колеги да ви представя една традиционна в миналото, вече замираща, но с много важно екологично значение селскостопанска практика. Отглеждането на животни по трансхумантен начин, т.е. мигриращи от ниските и с топли зими места в високите планини през лятото. Значи, вие сте се нагърбили с нещо, да правите нещо, което го е имало, но то е било част от бита на хората. Защото това е бит. Имаш овце, няма трева. Трябва да ги заведеш там, дето има. И всичко това, нали, облечено в една нова дреха в момента. Вие имате хубава идея. От тук нататък вече трябва да се работи, за да се реализира. Но най-хубавото, ако може да намери състояние, който от първата ръка може да разказва нещо от този традиции. И да, много щастлив. Ние намерих бай Атанас, също уникално човек, мислам. И много хубав да има информация от първата ръка. Като нощуваме, имаше дистилатори 5-6 според уджа, където върват труни. Овцете и едната сурия тук, другата там, около дето са там палатите им. И сутринта овцете и потеглят най-малко 20-25 км трябва да минат днеска овцете и на другия ден и така полека. Че неща, които са били, пак като фолклориз, ако мога да кажа, кои фолклорни празници в живота на българина са останали? Малко със срам искам да кажа, всички свързани с храна. Всички, които са свързани с маса, са останали. Има ли нещо, Агнешко? Само свинско и пилешко. Намираме се в средностатистическо заведение в България, където сервират всякакви, според думите на собственика, видове скара месо. Попитахме за Агнешко, но се оказа, че няма. Предлагат само пилешко и свинско. Сега Агни не се вижда, не блее. Запустяха мериите, нали? Плея ломи яганце на Тодорови кошари. Сутрина преди слънчице като гънце заблее цялото стадо. Yeah.
сезонната миграция на овцете е стара традиционна практика за отглеждане на домашни животни. Миграцията при овцете е била абсолютно по същия начин, както мигрират дивите животни, които се премествали зимно време по топлите равнини крайморски, а лятно време са тръгвали на север до Панонската степ и още по-на север, преследвайки пашата, която се променя според сезона. Не сме родени овчарчета. Да. Може от турско време още. Тогава мириите се продаваха на търг. Лято време и тук в Котел, и в Сливен, Карлово, Балканте там, Бузлужа, Имрукчал, там Пладняка, Шилита. Около Котел с Жеравна, с Медвин, към 20 000 овце през лятото. През зимата само един беше останал тук да зимува, а другите всички емигрираха нагоре надолу. Едрото подвижно овчарство у българите е съществувало в миналото главно из планинските области на средните и западни Родопи, Рила, Витоша, Стара планина, Средна гора и Пирин. Това овчарство лятно време е било високо планинско, а през зимата стадата били откарвани главно Беломорска Тракия и край Егея. След 1913 година и особено след 1919 се е прекъснала връзката между България и Беломорието. Каракачаните от нашата страна са се насочили за зимуване главно към Южното Черноморие, Бургаската низина, планините Странджа и Сакар, както и в Приморска Добруджа. Забележете това пасище, което е в ниската част, в района на село Тъжа. Тук се намираме на около, сега ще проверим, на около 450 метра надморска височина, което е сравнително ниска надморска височина в сравнение с Централен Балкан, който е зад мен. Виждате, горе върховете достигат до 2000 и повече метра. Тук вече пашата прегаря, сега сме началото на юли. И горе вече е зелена тревата и е перфектно за пашуване на овце. Те селенци не знаеха граница да помежду селата и когато каракачаните са на месец, те тога разделиха граници. До тука беше на той село, до той беше на другото село. Има едно село Зидарово с най-много мирии тук в Бургаско. Там най-много 5-6 хиляди през зимата зимуваха. На 10 места участи. Тука 5-6 семейства, там е 5-6 семейства. А после ги лишиха от тези места, защото се завъдиха техни овце и почваме по-надолу към Странджа вече и не стигаха мириите. И зато и ги принуждаваше да минаваме и в Турция. Къде сте нощували? Къде сте спали по пътя? Където имахше най-много паше. Добре, как така? Палатка ли сте носили? Палатки носим, палатки с полети.
а пък чубарите без колиба. С един каракачански ямурлук, имам азията, го показах тук. Са зави и изяви качулката, тури бъчева за възглавница и лежи, събира си краката, като бъж тръпнат краката, упъни са малко и пак се прибира. Нали има един лап, човек се простира, колкото е чергата. Изгряла е месечинка, изгряла е месечинка, аляна, халяна, портокаляна, блага душка медена шикеряна. Аляна, халяна, портокаляна, блага душка медена шикеряна. Ами всяко семейство имаше по една кучка, женско. И чубански. Аз, да речем, имах три кучица. Две при овцеци и едно да пази в семейство. Кучица, но възпитани кучица. Знаят си овчаре, знаят хлопки ти. Ма те големи кучица, като лъвови. Когато влезем в България, тогава ги дояхме, тук на мандри, защото агнета сучиха през това време. Ни ги отбивахме, като дойдем тук в Котел, Сливен, тогава идваха касапите, продаваме агнета, отбием и женските, и вече вкараме овцете на мандра да ги доим. Възстановяването на животновътството и то на екстензивното животновътство изглеждаше труден процес. Загубени са традициите, загубен е фонда от животни и въпреки, че имаме чудесни условия за развитие на екстензивно животновътство, което може пък и да е биологично, в съвременна България се отглеждат значително по-малко овце, отколкото природните дадености на страната позволяват. Ами овце не виждам, то такива овце не виждам, сега не останаха от нас овце. Коне пак има такива из селата, нали, по каракачанска порода. Кучета изобщо Балкана в селата нямат. Изчезнаха тези кучета. Останаха и маси и сега, дето събарят варелите. По-настоящем, макар в пределите на България все още да живеят каракачани и власи, те вече водят уседнал начин на живот и само малка част от тях се занимават с животновътство, което няма почти нищо общо с традициите на техните предци. За заличаване на традициите в екстензивното животновътство важна роля играят редица исторически събития, като поставянето на държавни граници на Балканите, промишленият възход по време на социализма, национализацията в селското стопанство през 50-те години на миналия век, превръщането на голяма част от потенциалните зимни пасища в обработваеми земи.
И от 1944 година аз бех в Сърбия, в корпуса, и като се върнах, и почнах тук в Котел вече, и до сега. И от тогава наново се закреплах и направих пак 500 овце. И 58 година ми ги взимаха. И всичките, и 500, те ви... Ми всички с друг крак, какво роли, всичко и кучета барабара. Втори път се променя след края на комунистическия период, след 89-та година. Тогава пък започва процес на връщане на частната собственост. Тогава хората вече загубили традициите за отглеждане на животни. Или ги унищожават, или ги продават, което пак води до унищожаване, и така драстично вече е намалял броя на животните. Те през комунизма, като казаха на бедните, дръж се сега, ай, на този усети, онзи чипца, да. Им взимаха, нали? И след това те пак изгониха, нали? Голи пак, нали? Те не знаят как са писти, да. Как са цени, готовото да ти го вземи, а как са писти и как са печели. Бъде много трудно, защото в днешно време всеки, който има възможност да инвестира, инвестира в много по съвременно признати бизнеси, и специално в България това са винаги някакви свързани с търговия, не толкова с производства, а най-малко са свързани с животновътство. Тодор Нагне продума, агънце мило байново, защо тъй жално заблея там и ста. Понеже пасищните местообитания са много важни и много видове застрашени от изчезване в днешно време, са видове, които точно зависят от наличието на такива пасищни местообитания. Това са ловния сокол, лавугерът, царският орел. В този смисъл миграцията на овцете има огромно значение за поддържане на екосистемите, които се влияят от тази сезонна паша, повтаряща се в годините, в дълъг период от време. В точно такова място, както виждате тук, се виждат дупки на лалугери, които са в добра плътност, жизнена популация, което е показател, че това пасище е оптимално изпасано. Тоест, лугера се чувства добре тук, и това са добри индикации за добре поддържано в природно отношение пасище. От икономическа гледна точка, по досегашните разбирания за икономическа ефективност, може би това пасище не е толкова ефективно, но от природозащитна гледна точка, гледна точка опазване на определени местообитания, екосистеми и видове, това е много добър пример
как умерената паша може да доведе до прекрасно разнообразие на насекоми, треви, дребни бозайници, птици и така нататък. Лишоядите също, всичките са застрашени и то поради тази причина, че имат нужда от животни, които да предоставят храна, когато умират. Колкото са повече животните, толкова повече съответно има и храна и за лишоядите. Това е един естествен процес, който нашата държава, нашата страна, нашата природа е осигурявала да съществува до около средата на 50-те години на 20-ти век, когато драстичната употреба на стрихнин, на отровни примамки за борба с хищници, води до унищожаването на лишоядите. Тук в Котел много ги имаше. Ето, тук има една чешма, Белите брягови, Орловата чешма. Доскоро ги имаше те орли, ги помня, тук до комунизма. Тук зад мен се вижда един друг елемент, важен за поддържане на екосистемата в добро състояние, за който допринасят овцете. Виждате как е терасирано, сравнително стръмен склон, и овцете минават, правят своите пътечки, по които се движат постоянно, и по този начин терасират и възпират ерозията. Отъпкват пътечките, наторяват ги, там става стабилен склона. Виждате, поради спирането на пашата за близо 20 годишен период в този район, вече са започнали да се оголват на места стръмните склонове, понеже е спряло това терасиране и поддържане на почвения слой. Туфа по този начин обеднява пасището, няма изпасване, няма отъпкване. Това е съвсем нов елемент сега, просто защото ние докарахме овце тук. Преди това 18 години не е имало, а сега започваме постепенно да възвръщаме, да въздействаме върху местообитанието и би трябвало да се увеличи състава на широколисните треви, житните постепенно да намалят относителния дял, да бъдат по-ниско изпасани и като килим. И треви ги пазахме от такива балдарани, те ги натравиха на много. Ги пазахме от мочурлуци за метил. На времето нямаше лекарство за метил. Овце се зареза с метил, просто умираха. Тук се наблюдава
растения в екскрементите на овцете или по-скоро на агнета. Вероятно става въпрос за естествено обезпаразитяване следствие на пашуване на такива треви, които допринасят за обезпаразитяване. И това се постига при смяна на пасищата, което се постига при сезонната миграция на овцете. Нашата организация Фонд за дивата флора и фауна се зае с идеята за възстановяване на подвижното овчарство и на сезонната миграция на овцете с цел да се опазват и да се възстановят пасищните екосистеми, планинските, низинните, които са извор на богато биоразнообразие, когато са поддържани в оптимална кондиция. И това също да бъде за в бъдеще оценено като икономически оценим продукт. Утрени на 2008 година в Котлинско цари оживление. От ранни зори в екофермата се стягат за дългото пътуване до традиционните летни пасища в Централен Балкан. Днес е денят, в който обучаващите се във фермата млади овчари за първи път ще поведат стадата до древният път на предците си – каракачанските джелепи. За да отпразнуват подобаващо събитието, организаторите от Фонд за дивата флора и фауна са поканили всички на празник – фестивалът на подвижното овчарство Котел 2008. По традиция ще ги посрещнем с тиганици и мед. Мария се жени, брашно нема. Е се жени, брашно нема. Брашно нема за сватба. Мари бравка рече, як е займа. Як е займа до две зърна. До две зърна раженови. Мари мечка рече, як е меса, як е меса богачата, от сам си у на пречинята. Мари лиса рече, як е мета, як е мета по софрата, дълга ми е опашката. Мари вълчо рече, як е кана, як е каня по селата, познават ме кучинята. Като доброжанка си го помислих, че този момент с тези овце много прилича на нашия първи ден на зажъването на нивата. На Добружа, нали? Ти сееш жито и го чакаш цяла година. И деня, в който почва да жънат, тогава са най-големите емоции, надежди, очаквания, крамоли и т.н. Значи трябва да го облека и да го изпратя с хубавата емоция. Па аз оставам сама, па има страх, па децата, па той болно, па другото ще се ражда.
Разбираш, другата пък момата праща го там, тя тук той ревнив, може тя са ожени през това време, пък той там, нали, там му намери някоя доброжанка и ние имаме жени там. А пък имаше овчари, които отидаха от Котел в Добруджа и вече не се връщаха. Там останаха. Има едно село Тике отгоре и Чурмански, Котлевски чефлик. Доди си, мамо, доди си, доди си, мамо, доди си, паню пашата, агата, паню пашата, агата, добруджанския, кехая же, Чорбажи. А ти имаш туристическа фирма и много хора в Европа благодарение на теб опознават България, българските традиции, прекрасната народна музика и най-вече природата, може би, за нас е най-важно. Така че как виждаш ти трансхуманцията през призмата на туроператорството, на туристическия бизнес? Ако стане традиции, трансхуманц фестивал в Котел на пролета, хубав, аз както да, човек, който работи на сфера на туризма, да мисля малко, каква може да формира около това? Културно-природната програма, и който в център, най-силната, е трансхуманц фестивал. Това е моята да, идея. Да, може ли и самите туристи да участват в пътуването с овцете? Смяташ ли, че това би било интересно сигурно като има, продукт? Да, сигурно има хора, които интересуват за това. Хора най-много иска да, не да консумира само нещо, което е готов. Иска да участва с нещо, което не е кич, е истинство. Най-добре стават нещата, когато всички участници печелят нещо. Един е емоция, другия е храна, другият... Разбираш ли? Да. Но той хубаво каза, че въпросът не е само да дойдат и да легнат и да ядат и да... Те искат и да участват в това, да им го дадеш смяло да го издат. Това всеки го предлага. Нали, това са, виж колко характера и моменти, нали, има. И това нещо като се обсъди и вече се облича в новото време и става нов продукт. Да. И тия ли ще яди? Он ден дойде тук един французин, той ходи да ги гледа. Да, той беше много чеслив. И беше много чеслив да ги види. Да. Hello, we are two girls from Estonia. Здравейте, ние сме от Естония и сме за първи път в България. Втори ден в Котел. България е много различна от Естония, защото ние нямаме планини, но природата е действително изумителна. Прекрасно е да разглеждаш планината и всичко останало. Действително е изумително. Тук за първи път в живота си наблюдавахме лешояди в тяхната естествена среда. Беше страхотно, досега сме ги виждали само в зоопарка. Също така овчарите, придвижването на овцете, доенето на овцете, козите, магарета, прасета, навсякъде свободно живеещи, наистина изумително. Считам, че домашните ви животни са наистина щастливи. Иди!
Вторичните степни местообитания са уязвими и зависят от дългосрочното и устойчиво управление. В миналото това управление се е получавало естествено от големите мигриращи стада домашни животни. В настоящия момент обширни площи от източна Стара планина са в процес на сукцесия, а устойчивото управление на ценни пасищни и ливадни екосистеми е под въпрос. Забележете, че само в ливадите на Котленска планина се срещат над 10 вида орхидеи, а опазването на световно застрашените ливаден дърдавец, лалугер, царски орел и ловен сокол е пряко свързано с поддържането на тези екосистеми в района. В същото време, предложените за зимна паша места Странджа, Сакар и източни Родопи са консервационно значими места за световно застрашените видове лалугер и царски орел. Оттам са събрани и последните сведения за гнезденето на изчезналата вече от България белошипа ветрушка. Аз съм Явор Илиев от Фонд за дивата флора и фауна. След 7 годишно проучване на територии като източна Стара планина, Странджа, Сакар и източните Родопи, ние предлагаме трансхуманцията като комплексен подход за управление на защитени територии, за развитие на екотуризма и за възстановяване на екстензивното животновътство в България и на Балканският полуостров. Най-добре стават нещата, когато всички участници печелят нещо. Един е емоция, другия е храна, другият... Разбираш ли? Да. Но той хубаво каза, че въпросът не е само да дойдат и да легнат и да ядат и да... Те искат и да участват в това. Не да им го дадеш смяло да го издат. Нали, това всеки го предлага. Нали, това са... Виж колко характера и моменти, нали, има. И това нещо като се обсъди и вече се облича в новото време и става нов продукт. Да. И тия ли шо яди? Оня ден дойде тук един французин, той ходи да ги гледа. Да, той беше много чешлив. И беше много чешлив да ги види. Да. Hello, we are tourists from Estonia. Здравейте, ние сме от Естония и сме за първи път в България. Втори ден в Котел. България е много различна от Естония, защото ние нямаме планини, но природата е действително изумителна. Прекрасно е да разглеждаш планината и всичко останало. Действително е изумително. Тук за първи път в живота си наблюдавахме лешояди в тяхната естествена среда. Беше страхотно, до сега сме ги виждали само в зоопарка. Също така овчарите, придвижването на овцете, доенето на овцете, козите, магарета, прасета, навсякъде свободно живеещи, наистина е изумително. Считам, че домашните ви животни са наистина щастливи. Иди, я искривле, да нотия дада.
Вторичните степни местообитания са уязвими и зависят от дългосрочното и устойчиво управление. В миналото това управление се е получавало естествено от големите мигриращи стада домашни животни. В настоящия момент обширни площи от източна Стара планина са в процес на сукцесия, а устойчивото управление на ценни пасищни и ливадни екосистеми е под въпрос. Забележете, че само в ливадите на Котленска планина се срещат над 10 вида орхидеи, а опазването на световно застрашените ливаден дърдавец, лалугер, царски орел и ловен сокол е пряко свързано с поддържането на тези екосистеми в района. В същото време, предложените за зимна паша места Странджа, Сакар и източни Родопи са консервационно значими места за световно застрашените видове лалугер и царски орел. Оттам са събрани и последните сведения за гнезденето на изчезналата вече от България белошипа ветрушка. Аз съм Явор Илиев от Фонд за дивата флора и фауна. След 7 годишно проучване на територии като източна Стара планина, Странджа, Сакар и източните Родопи, ние предлагаме трансхуманцията като комплексен подход за управление на защитени територии, за развитие на екотуризма и за възстановяване на екстензивното животновъдство в България и на Балканският полуостров.